Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Регулация и ревизия на цените на водата и парното. Това предложение внесе партия Атака в Комисията за енергийно и водно регулиране. Прекратяването на грабежа на двете дружества е основна част и от програмата на лидера на националистите и кандидат за кмет на столицата Волен Сидеров. В мотивите си от Атака посочват, че договорът за концесия за предоставяне на ВИК услуги на територията на Столична община е в нарушение на принципите на закона за регулиране на водоснабдителните и канализационните услуги, тъй като предложената от концесионера Софийска вода АД норма на възвръщаемост от 17% е икономически необоснована и води до необосновано завишение на цените на услугите, които дружеството предлага. Една от основните точки в моята програма за кмет на София е регулация и ревизия на цените на парното и на водата. Знаете, че основно в програмата ми е заложено на идеята да прекратя концесионния договор с Софийска вода. Това е една чужда фирма, която в момента ни буквално ни ограбва с цената на водата. Купува за 2 стотинки кубика, продава за 2 лева и нещо на нас гражданите. 17% възвръщаемост. Нещо, което може би само в уражения бизнес или в наркобизнеса го има, е на Софийска вода. Оказва се, че договора не е предоговорен и комисията си оправдава качването на цената с това. Значи трябва да се предоговори. Какво казвам в това предложение, което сега ще внесем в КЕВР? Това е предложение от Атака за замразяване цените на услугите, предоставени от Софийска вода и топлофикация. В това предложение аз предлагам на Комисията за енергийно и водно регулиране да замрази цените на водата и на парното до съставянето на специална комисия в новия общински съвет, която групата на Атака ще инициира, и тази комисия да разгледа цените на първо концесионния договор с Софийска вода, да се търси неговото прекратяване с минимални щети за общината и второ, ревизия и разглеждане на статута на топлофикация, общинско дружество, което според нас може да бъде преустроено така, че цените на парното да не тормозят най-малкото тези слоеве от населението, които са по-социално слаби. Това е нашето намерение. С това предложение ние влизаме при Иван Иванов, председател на комисията, ще внеса това предложение. И ще очакваме техния отговор и тяхната реакция, но при всички случаи в новия общински съвет, групата на Атака, такава ще има, ще работи по този въпрос. Комисия, която да преразгледа цените на парното и цените на водата, а до тогава искаме тяхното замразяване. Купуването и продаването на гласове е престъпление.